А сега, скъпи приятели, благодаря за теята дъх. Защото е време да видим един жесток конфликт. Да. В кървавата ни документална поредица Ясновидски войни. Господа ни е на помощ. Рачков, Господ е безсилен. Деца вика, когато луната ти е в ретроградния Плутон, нищо не помага. В Плутон или в Плутони? Плутон. Моята луна в момента е в Плутони. Гледаме психологически портрет с Рени Анастасова. Да, добър вечер. Добър вечер, Рени, ти си психично болна. Трябва логопед, за да привеждаш какво говориш. А, този зрител и е редобен. Добър вечер, Рени. Добра да бъде. Чко правиш, ма? А? Говорете. Чули бе? Айде бе! Айде бе! Ти си психично болна. Добре, благодаря. Рени Анастасова обаче има подозрения. Кой е телефонният терорист? Да, този е трети път ми се обиж. Явно човек е конкуренцията и луди стават, когато му викат. Да. Кой викаш, кой? Конкуренцията. Конкуренцията ли? Може, Зуек. Рени, ти си психично болна. На мен този глас страшно ми напомня на този глас. Да, приятно ми е, Мартин Захариев, съм слушам ви. Мартин Захариев, доказан ясновидец, според него обаче. И водещ в предаването феномени. Ако е вярно, това значи ясновидски бой. Пачваме ли боя, кюфте? Крайно обажданите, мухльо! Ясновидската война започна! Господа ни е на помощ! Аз простака мога много бързо да го навра така, където трябва. Да има достатъчното да застане пред мен. Да види какво означава македонка как мачка телето си. Дори не искам да знам какво значи да си мачка телето. Да види какво означава македонка как мачка телето си. Хайде, госпожо, да говориме. Моля ви се да има диалог между нас. Аз съм жена, а ти си гей. И точно за това Господ те е наказал да бъдеш такъв. Аз няма повече да те пощада. Четвърти, пети път. Горкотит. Аз правих един ритуал наскоро, който пък аз ще те помоля да ми се обадиш, за да мога да те включа в него. И той е ритуал против злоба, завист. Когато станеш мъж? Тогава. Когато станеш мъж? Не знам. Нямам думи просто. Наистина, аз повтарям едно и също явно. Зоек, евакуация! Евакуация! Да влизаме в бункерите, преди да сме видели! Македонка как мачка телето си. Добър вечер, Зоек! Ти си психично болен! Трябва да се прегледаш! Добър вечер, психично болен си! Не ме дразни! Чули! Че да не ти покажа как си мачка теле! Добър вечер, Зуе! Чисто луци! Разбери, чисто луци! Трябва ти логопед, за да ти превежда какво говориш! Добър вечер, кажи първо на хора, на зрителя! Не ми казвай какво да чисто казвам! Чисто луци! Той нови американски президент Тръмп! Малко шишка и пъпка, ама някакъв новогодишен поздрав за България ни изпреска!